където е точно пред кухнята. И идеята е един път или два пъти в месеца да бъде Speakeasy Desert Bar, дегустационно меню само с десерти и коктейли. А иначе всеки един гост е добре дошъл да така има пряко включване към кухнята. Значи искаш да кажеш, че тук ги правите тия страхотни неща, сега дето ние ще ги опитаме. Да. Браво на вас! Пожелаваме ви много творческа енергия, креативност в ястията. Тази е специално, в смисъл, нашата севица, дето е специално създадена за нас, на базата на букрани, което е символа на женското начало и четирите краища на света. И той е избрал само рогата с мотиви на канадците, дето ме определяли мене, само с рогата напред.